Здравейте хора, аз съм Иван, днес играем Survival City Клан оцеляване. Просто така го кръстих, просто City Клан оцеляване. И той ще е голяма поредица. Миналия Survival няма да го довършвам, защото много ми лагваше на него. На вас може да не ви лагва, ама на мен ми лагаше доста. И беше на малко фъпсата ми. И сега си свалих по друга версия, която на Minecraft няма фъпса и няма да е такова. Тако чета ли са и... То за прасето. Съм запознат още. Тя ще го... Не, добре. И има много коне, като гледам, само да видя едно нещо. Така, продължаваме. Така, къде ще направим тази къща? Ами аз мисля ето къде е къща. Да, тук ще е къща. Това е тъй работната маса. Така, очаквате и стримове в 8 часа. Лекът ли ще изглежда диамантовата кирка? Добре, тук си направим една дупка за оцеляване. Само за един ден. Ще събера доста дърво и ще почна къща. Само трябва да намеря и вълна. Так гравил ли? Не. Добре. То текшър пак. Кажете ми, с то текшър пак ли искате да играя или с някой друг? Вие ще ми кажете в коментарите, аз мисля, че той е супер яки. What a пращ. Така че прасето си много хит, че го убих. Това прасе с колко? Защо за след хит го убия? Това не се е знаело. Така ще да съберем малко дърво. Така. Излете ме. В коментарите кажете също дали искате да продължа и също с кой текст пак да играем всичките с пластик, фантасти, които кажете ще цикам. Аз сега съм с City в момента, като гледам, че е яко според мен. И напишете в коментарите все пак вие ме гледате и вие ще ми кажете. Програмката в Google Store се казва Show. Там правя стримове всеки ден от 8 часа. Не от 8, защо не ми се хъби брадата. What the fuck, не ми се хъби брадата. What the fuck. Не знам, нещо става. Не знам, ама... Да се дърва събрахме. И да почваме. Но няма да ми отнема толкова много дърво, но сега половината ще ги напредна. Те се достанат. Така. 1, 2, 1, 2. Така използвахме 3. 1, 2, 3. Фак, още малко ще ми трябва. Що е? Много ще ми трябва. Защо ще ми трябва тук? Много не знам, ама. Искам да е така пред това. Да, още 2 дървета. Ябълко,
What, ябълка в Майнкрафт? Аз пък ябълка в Майнкрафт ми тако. Ябълка ми... Тако. Ябълка в този текшър пак не. Защото никога не съм виждал ябълка в този текшър пак. Що толкова? Да, реалите. Така събрахме 8. Така, къде аз виждам къде. Ето го. Ако успея го направя, ще е супер. Ето готово. Почваме така сега. Малко е, да, знам, но какво да се прави? Малка ли малка, но... Ай, пасиха ми така, като гледам. Така. От два така. Значи за сега 4. И значи 6. Не, значи 5. От тук ще е само едно. Горе-долу не стигна дървото за тази малка къщичка. Няма да е 6, нищо по-малко. Така 5. Така знам да видя дали още записвам. Да, записвам още. Извинявам се за акордите. Така. Как го правим? Не хора, аз бързам, защото ще залезе слънцето. Това направих толкова малка. Да. Кажете по мислите. Къща в коментарите. Още по-голямо ли да правя или не. Вие ще ми кажете. Защото вие сте мои хора. Да. Така продължаваме. Събираме малко камък за печка. Така. Виж какво направена яка работната мач. Все едно строиш. Така. Сложи работната маса. Айде, де служи са. Това е често, окей. О, много яко, много яко. Много яко, той текших пак. What the fuck? Добре, какво мечти? Да кажете. Ще го печем с малко такова. Така отивам. Ето. Много да направим. Фак. Добре. Да направим само една лопата. Лопата. И то всичко се оправи. То бързо, ама. Сега слагам дървото за малко чаркол и да, врата. Колко влея врата. Трябва да направим. Значи колко го избрахме? 6. Да, ще вземем 6. Така колко? 4. Така. И да се върнем. Нямаме легло. Проблем. Така.
хубаво. Лева. Правим две и отсветяваме. Защо толкова малко осветихме, не знам. Така. Така. Стани ли? Скушахме да предам печка. Дърво после ще съберем. Вече да осветим малко. Още дърво. Ще вземем. Така. Така. Кажете ми на коя друга игра искате да снимам. Не знам, на Майнкрафт, защото и много яко си личи как се пече като истинската ми печка. Супер яка направена. Така, слагаме тези четирите. Аз го разбрах сейчас. И сложихме стъклата за нашата малка къщичка като бунгало. Какво са прави? Да. Благодаря за гледанията все пак. Така, какво да направим? Да, ще спирам. Ако ми даде нещо. Добре, хора, благодаря, че бяхте с мен и до скоро.